6 плюс 4 еднакво на 10 и 1 to 11. 3 плюс 5 8 и 1 9. 362 плюс 548 еднакво на 910. 2 плюс 6 е 12. 4 поделено на 2 е 2. 12 плюс 2 е 14. 3 е 9. 2 умножено на 5 е 10. 9 умножено на 10 е 90. Овие се триъгълници. Ова е ова е правоъгълен, ова е остроъгълен, ова е тъпоъгълен. Овие се четириъгълници. Ова е квадрат, ова е правоъгълник, ова е трапез, ова е трапезоид, ова е ромб, ова е паралелограм. Овие се многоъгълници. Ова е петоъгълник, ова е шестоъгълник, седмоъгълник, осмоъгълник, деветоъгълник и десетоъгълник. Овие са. Ова е круг, ова е елипса.